към всекидневния преглед на сайтовете за култура и на печатните медии. Това тук е Днес.бг. Нова призрачна живопис. Нова призрачна живопис е вдъхновение на Венцислав Занков. Експозицията може да се види от 7 до 25 юни в галерия Ракурси. Аз лично я препоръчвам, тъй като много харесвам Венцислав Занков и неговите различни творчески експерименти. Нова призрачна живопис, още не всъщност да кажа, галерия Ракурси в столицата. Нова призрачна живопис представя прекъснатите и слети контури на Homo sapiens през 21 век с минималистична и стилизирана рисунка, притежаваща спонтанност и сдържаност на четката, отвеждащи към традициите на далечния изток. Като съдържание, образите на новата призрачна живопис са дълбоко западни, сенки по стените на модерните пещери, които обитават не други, а ние, стилизирани човешки взаимоотношения. Нова призрачна живопис може да се определи като пещерната живопис на вътрешния свят, на варваризиращия се, разпадащ се човек от трето хилядолетие след Христа и така нататък. Мисля, че по стила мога да разпозная като автор и на текста господин Венцислав Занков. Сега,